Здравейте, уважаеми зрители на Пловдивска обществена телевизия. Днес отново е сряда и ви сте с историческото предаване за история на България и балканските земи, траки, българи, славяни. Днес на гости ни е един отново специален събеседник. Той също дойде от София, за да участва в предаването, Александър Мошев. Здравейте, благодаря за поканата. И аз благодаря за това, че дойдохте. Александър Мошев е завършил история в Нов български университет. Автор е на книга за българите и хуните и на много статии, свързани с ранната българска история. В момента е уредник в Националния литературен музей. Въпреки това, за мен той е един от най-добрите съвременни български историци. Благодаря за оценката. Въпреки, че името му не е толкова популярно, колкото на други наши известни историци. Аз винаги съм се възхищавал на способността на Александра да следи всички нови публикации по въпросите, статии, книги от чужбина. По този начин през миналата година той популяризира една македонска книга за едни ранни християнски плочки от 5-6 век, за които ще говорим в края на предаването. Темата на нещо предаване е хуни и българи. Една доста заплетена тема, свързана с ранната история на българската държава. Но се надявам с нашия гост да внесем известна яснота в това предаване по този въпрос. И така, хуни и българи, тези два народа в един определен период в ранното средновековие, може би 4, 5, 6 век, са тясно свързани. Да започнем с това, понеже до сега сме говорили доста за произхода на българите, какъв е произхода и праводината на хуните? Това е един много, много сложен въпрос, който датира от няколко стотин години, т.е. поне от 17 век насам. Изследователите са си задавали въпроса за произхода и прародината на хуните. И една от най-ранните и дълго пропагандирани хипотези е хипотезата на френския учен Жозеф Дюгин, който още в средата на 17 век изказва версията, че всъщност европейските хуни, атиловите хуни, добре известни от множество ранно-средновековни и късно-антични източници европейски, са всъщност идентични с азиатските хуни, така наречените хсюнгну, И става дума за това, че след разгрома на държавата на Хсюнгну, която е съществувала в региона северно от Китай, част от тези Хсюнгну тръгват на запад, достигат до Европа и всъщност това са, прародителите на европейските хуни. Това става през около 2 век от новата ера, или? Да, в периода между 2 век преди Христа и 2 век след Христа. Значи в този отрязък времеви Жозеф Дюгин си представя това пътуване на азиатските хуни до Европа. И всъщност той е много високо оценена тази негова догадка тогава, като заради тази своя догадка, която е представена в неговата книга «Обща история на тюрки, монголи» и така нататък. Заглавието на книгата е доста дълго. Той дори е приет като един изключително перспективен млад учен в Кралската научна академия в Лондон. Тоест той получава едно от най-високите научни признания за времето си. Добре да предположим, че за времето си това е била една добре структурирана и обоснована хипотеза, може би.
Но тя повлиява по-нататък върху цялостното развитие на този въпрос. Точно така. Значи, за времето си това е била една хипотеза, която е изглеждала блестяща, изглеждала е много добре обоснована. Тя, разбира се, се базирала изключително и само на фонетичната близост между името Хсюнгну, което е, нали, свидетелствано за азиатските хуни, и името на европейските хуни. Но тя не се е базирала на никакви други доказателства, нито от областта на археологията, нито от областта на антропологията, нито от областта на етнографията. Фактически това е била една чисто фонетична хипотеза. Хипотеза, базирана на четенето на стари китайски източници и на стари европейски източници. Като според мен даже е малко спорно да се говори за това как точно трябва да се четат старите китайски извори, защото ние не можем да сме сигурни при фонетичния запис на китайските иероглифи, както тук са популярни, как точно се е произнасяло дадено име. Да. Да. Но всъщност тази хипотеза наистина повлиява в годините след това. Тя продължава да се възпроизвежда и от хора като Едуард Гибън, и след това от през 19 век от различни изследователи, и даже вече от по-съвременни изследователи като Иностранцев, Лев Гумилев и така нататък, и така нататък. В такъв случай може да наречем тази теория или хипотеза азиатската хипотеза за происхода на хуните. Точно така. Това е азиатската хипотеза за происхода на хуните. Да. Тя е формулирана за първи път от Дюгин и всъщност тя в момента е основната, доминиращата, може да се прочете в десетки свои варианти в различни книги. Някой от по-неизвестните други хипотези, може би, за происход на хуните? Може да се каже, че един от съвременните учени, които най-задълбочено са работили по темата за происхода и културата и езика на хуните, е Ото Менхенхелфен. В една своя книга, която излиза през 70-те години, посмъртно, в Съединените щати, Светът на хуните, която и до ден днешен обаче не е преведена на български. Той формулира тезата, че тези хуни, които са в Европа, нямат нищо общо, чисто генетически, с азиатските хуни. И че става дума за едно население, което е така в своята основа смес от келто-сармати, поне в най-ранния етап на етногенетичното си развитие. Но по-късно, разбира се, там се намесват и азиатски елементи. Той споменава и елементи от тюркски произход и така нататък. Значи става дума за едно население от общо взето от смесен характер, обаче в основата му са все пак европейски елементи. Европейски, да. А не доминира азиатския елемент. Искам да припомня на нашите зрители, че на нашия пряк телефон могат да задават въпроси във връзка с темата на днешното предаване. И в такъв случай най-известният период от развитието на Хунската империя е Атила и неговата държава. Как може да възприемем Атила като един азиатец? Така, древните автори ни описват хуните като монголоиди, с които живеели винаги на конете си, номади като цяло, хора, които са правили белези по лицето си, били са с див нрав и така нататък. Общо взето това е традиционната представа за хуните. В този смисъл, как е изглеждал Атила и неговата най-приближена част от хунската орда? Това е един много важен въпрос според мен, защото ако човек чете древните източници, примерно Амиан Марцелин, а и, да речем, Плиск Панийски,
човек може да си състави доста противоречива картина за това какво са представлявали хуните. Примерно Амиан Марцелин, виждаме една представа за едни изключително така диви варвари, които поради тази своя така диващина са, често пъти са интерпретирани като заплаха за европейската цивилизация. Като заплаха за цивилизацията, като хора от монголските степи, като монголоиди, които не притежават никакви особени така, цивилизационни характеристики. Но както и изследователи, включително и самия Ото Менхенхелфен, който е изключително задълбочен познавач на всички възможни извори, свързани с хуните, така както и самия той твърди, става дума по-скоро за едни пропагандни клишета, които от години, от векове се повтаряли в античните извори спрямо така, хората отвъд Лимеса, спрямо хората отвъд познатият свят. Тоест, става дума за по-скоро не за реални антропологични и етнографски и цивилизационни характеристики, а по-скоро за едни клишета. Може би, както западноевропейците преди 30 години си представяха източноевропейците, като да, до голяма степен. Едни по-диви хора. До голяма степен става дума за пропагандни клишета. И това се потвърждава включително и от извори като споменатия Приск Панийски, който говори за един така малко, за една малко по-различна картина на хунското общество. Примерно той споменава за един грък, който живее в двора на Атила и който така, в едно свое изявление пред самия Приск Панийски заявява, че той е усетил истинския свободен живот, цитирам по памет, именно там, че това е едно много по-добре организирано и структурирано общество. Той споменава самия Приск Панийски за едни етнографски особености на местното население, които не са така, не могат да говорят за една азиатска или монголска култура. Става дума за бели ленини облекла, за къщи с дърворезба и така нататък, и така нататък, които не са подобни на това, което можем да видим в монголското общество или в тюркските общества. По-скоро са подобни на онова, което днес наричаме славянска култура или славянска етнография. И това наистина е дало повод за множество въпроси и за множество догадки. Да, без съмнение, по време на могъщество на хунската държава, в нейните предели и в самата света на Атила са влизали хора от различни народности, германци, славяни, собствено монголци, може би, тюрки и така нататък. Не, тюрки още рано. Не е ли възможно това да е била просто една част от неговите подчинени народи, тези? Но очевидно, че под хуни в този период би трябвало да разбираме така доста разнородно население, което е било включено в пределите на тази империя, която точно по времето на Атила получава своето най-голямо могъщество. Но от запазените примерно няколко думи от хунския език, да речем Медус и Камус, за които се говори, че са видове на напитки, и запазената дума, ако не се лъжа, у Прокопи Кесарийски, Страва, свързана с погребалния обичай, който е извършен след смъртта на Атила. Виждаме, че тези думи нямат тюркски характеристики. Освен това са едни чисто славянски понятия. Ами и мед, медовина, и страва, която е известна в западнославянските езици, да. Точно като погребален обичай. Т.е. със същото значение, което е употребено в древния източник. Тук вече някои от езиковедите изказват хипотези, че тези думи не са славянски, че те може би в основата си са германски, но думата мед
е употребена точно в славянското произношение, докато се твърди, че готския език тя по-скоро се произнася като мит. Така че тук наистина можем да говорим точно за за едно много важно присъствие на славяноезичен елемент, хайде така да го наречем, в тази империя. Да. По този начин отпада въпроса ми дали хуните са говорили тюркски език или някакъв друг, но както виждаме, не знаем много, нямаме много данни за тяхния език, по-скоро описания на древните автори, които са видяли тяхните станове, тяхните обичаи, облекла. Но... Ами, ако съдим по имената и по тези думи съхранени, примерно името Атила е запазено, ние го знаем не само от името на хунския владетел, но го имаме в множество антични извори, в вариантите. Атилиус, Аталиус и така нататък. Тоест, то не е ново непознато за региона на Източна Европа и на Средиземноморието име. Така че да се говори, че това е тюркско име, е за мен е доста странно. Да, специално за името на Атила съм съгласен и аз. Но имената като Руа, Бледа, Денгизик, Ернак, Елак... Ами, всяко едно от тия имена би могло да бъде обект на множество интерпретации, но да кажем името Баламир, което е също известно като хунско име, то показва доста сериозни прилики с готски имена, да кажем, които завършват на мер, нали, тези имена от Остготски, от Вестготски, Вестготския период. Така че, между другото, нали, самия Йорданес, доколкото си спомням, споменава, че хуни и готи доста често използвали имената на другия етнос. Така че, да говорим за собствено хунски, за собствено готски имена, според мен е доста, доста трудно. Сега, Бледа, Ернах или Ирник, това пак са така имена, които за мен биха могли да се интерпретират и през гетоготските езици, така че не е изключено, разбира се, там да има и други елементи, и други имена, които са от по-източен происход, но пак, както споменахме, това е една сборна империя. Сборна, да. Да, действително, това е една сборна империя от множество народи, живяли по това време на територията на Източна Европа. Хунската империя в най-голямото си могъщество обхваща земите от Централна Европа до Урал, може би, най-общо казано. Ами, то това е интересното в случая, че източната граница не е много ясна. Истично. Нали, на запад горе-долу тя стига, това е по-ясно определимо, нали, горе-долу стига до Дунавския лимес, но на изток вече каква е ситуацията е много сложно да се каже. И съвременните изследователи, ако видите дори картите, които съвременни историци са правили на тази империя от 19 век, 20 и нататък, ще видим, че там доста различни са тия карти, доста различни територии на изток обхваща тая империя. Но тя очевидно е била доста, доста голямо и доста силно обединение. Да. И сега да преминем към един интересен, най-интересен, може би за нас въпрос като българи, връзката между хуни и българи, която е не съществува без съмнение, но в какво точно се изразява, по това се спори до ден днешен. Ами това е, може би, един от най-често дискутираните въпроси в нашата историография относно българската най-ранна история и българския произход. Даже е известен спора между Гаврил Кръстевич и Марин Дринов от 19 век, като центъра на този спор е, унни ли сме ние българите. Нали? Това
нашите възрожденци много силно ги е вълнувал този въпрос. И имам чувство, че и от тогава до ден днешен, като че ли той не е... Останал на, това, на тази не, фаза въпроса. Не е изяснен. В крайна сметка, за мен е ясно, че щом съществуват два етнонима и щом в изворите се говори за две общности, за българи от една страна и за хуни от друга страна, очевидно е, че не може да сложим пълен знак за равенство между хуни и българи. Това за мен не е меродавно, но че в един определен момент, като че ли етнонима хуни засенчва, ако мога така да се изрази, етнонима българи, това също е вярно. Ами да, да си послужим отново с данни от древните автори, с няколко извора. Така, например, готският историк Йорданес през 6 век той ясно различава славяни от българи и от друга страна от хуни. Поставя общо взето местата, които обитавали славяните между днешна Румъния до река Днепър. От там на изток поставя българите, след които, казва, следват хунските племена. В този смисъл този автор прави ясно разграничение между трите етноса. Така, от друга страна, все още в учебниците се изучават племената Оногури, Котригури и Отигури, които всеки от нас е чувал в училище. Първо да започнем с това, откъде се появява термина Оногундури в българската историография, може би. Ами, първо ако може да припомним, че още Васил Златарски в своята история на българската държава беше озаглавил първата част от историята си, епоха на хуно-българското надмощие. Тоест, Златарски смяташе, че този елемент, който е древно-български или пра-български. Да чуем нашия зрител, ще продължим. Добър ден! Слушаме! Здравейте! Към господин Мошев един въпрос. Знаете ли защо хуните не са пресичали река Дунав? Не са пресичали река Дунав? Защото всеки път сме ги млатили много здраво. Да. Благодарим и ние. Да, ето едно очудващо мнение на нашия зрител, който прави ясна разлика между българи, може би траки и хуни. Смята, че българите и траките са на юг от Дунав, а хуните са стояли само на север от Дунав. Факт е, че трябва доста време на хуните, за да преминат в Европа. Тази легенда за сърната, която привежда хуните от през днешно Азовско море, в територията днешна Украина и по този начин територията днешна Европа? Ами, във всеки случай, за мен е, както показват и изворите, изконните обиталища на така наречените хунски етноси не са на север от Дунав, а са по-скоро в региона на Панония, но на юг от Дунав. Тоест днешна Унгария, да. Защото, да, в днешна Унгария, днешна част от днешна Сърбия, да кажем, защото когато става дума за ограбването на гробниците на хунските царе, се твърди, че всъщност тези гробници са били на юг от Дунав, а не на север от Дунав. Така че... Тази легенда е по-скоро легенда от по-стари времена за преминаването на хуните в Европа. Ами, тази легенда се споменава и у Прокопий Кесарийски, има я и в унгарските латиноязични извори. Смята се, че двама братя, условно наречени Котригури и Утигур, тръгнали след една сърна, в други варианти на легендата е след един вол, или след една крава по-скоро, и пресекли точно брода между Азия и Европа.
И вече като видяли колко е добра земята в Европа, се заселили в европейската част. Това, разбира се, е просто една легенда. И то легенда, която е очевидно свързана с митологически представи, защото и Елена, и Бикът са така едни персонажи от митологията с множество значение и с множество важни, така, с много важно място в митологичните представи. Но да говорим, че става дума за някакви реални събития, според мен това не е сериозно. Още повече, че нали, епонимите Кутригури и Кутригури и Утигур говорят за едно пренасене на реалности с задна дата, т.е. за обяснение на родствени връзки чрез някакви митични родоначалници. Нали? А тези митични родоначалници дали са съществували, както нали, става дума и за митичният Булгариус или Българ, като родоначалник на българите. Това са късни интерпретации. Да. В такъв случай, каква е връзката на българите с, конкретно с така познатите на нас Кутригури и Утигури? Ами, очевидно, че това са родствени племена. Тоест, тези етноси по някакъв начин са свързани, но да се говори, че, както примерно Златарски е писал и говорил, че българи е сборен етноним, който се отнася до обединението на Кутригури и Утигури, е несериозно според мен, защото най-малкото, защото Кутригури и Утигури се споменават в средата на 6 век. Българският етноним е познат от много по-рано. Ако не от 4 век. Ако не от 4, споменава се даже и за 2 век в армейски извори. Така че тук не можем да говорим, че българи е сборен етноним между Кутригури и Утигури. По-скоро, според мен, става дума за едни етноси, които в един момент доминират като народностни обединения на север от Дунав и отчасти се прехвърлят и на юг от Дунав. Но те очевидно са имали родствена връзка с вече преобладаващо тук, на юг от Дунав население. Да. В тази връзка аз ще си позволя да прочета няколко реда от Васил Златарски. Просто не мога да... Просто се изкушавам от неговата история. Така. Споменатия Йордан, който разграничава хуни от българи, от славяни, който преди малко споменах. Така. Той казва, дори само по това, че Йордан помества българите, именно Булгарис, тъкмо там, дето Прокопий поставя Кутригурите и Утигурите, ще трябва да признаем, че името българи е употребено в Йордан като общо име на двата клона на един и същи народ. Западен, източен и така нататък. Тоест, само поради това, че в един даден период Кутригури и Утигури са живели на местата, където преди това са живели българите, той поставя знак на равенство между тях. И по този начин това нещо влиза по-късно и в учебниците по история на България. Ами, лично за мен целият този регион, както и на север от Стара планина, и на север от Дунав, и на юг от Стара планина, и в Северното Причерноморие, е населен от родствени етноси. Господина казва, че хуните никога не са минавали на юг от Дунав, защото тук били други етноси, които не им позволявали. Ами, това не е вярно според мен, защото и в самите извори се споменава, че хуните живеят на юг от Дунав и имат и поселения на юг от Дунав. Но това е по-скоро в горното течение на река Дунав. Говори се за хуните от Тракия. От Тракия, добре. Както се споменава, разбира се, във връзка с бунта на Виталиан в началото на 6 век, за хуните от областта, за хуни и българи от областта около Одесос, нали, от днешния град Варна. Така че това население, разбира се, със своите диалектни разлики, със своите и етнографски някакви различия, е съществувало за мен и
на юг от Дунав и на север от Дунав. Така че не можем да говорим за някаква коренно рязка граница между етносите на юг и на север. Да чуем следващия зрител. Здравейте! Ало? Да, добър ден! Добър ден! Слушаме! Българите е народа, а хуните са онези там в парламента, президентството и в Министерския съвет. Защо са хуни? От сутринта ги слушам, стани ти да слеза, да следна аз. Не се ли срамуват тези хора, бе? Те са хуни, нагли, кръци, лъжци, бързи избори, Бойко и той бърза, Станишев за борба, Местан за борба. Хуни не е ми нещо повече от хуни са тези хора. Те са полудяли. Не виждате ли, че народа не иска никой един, нито един от тях? Нито от Министерски съвет, нито от президента, нито от народните представители. Е, такива като вас, млади журналисти, учени, хора, които могат да оправят България без да крадат и без да лъжат народа. И сега ще заседава Министерския съвет за социалната пенсия по старост. И от до година пък дигат пенсията. Ами аз не виждам вас, млади хора. Аз съжалявам децата, внуците и вас, младите. Тие хора са затрепани. Те не хуни, ами... Нямам дума в българския речник да го кажа. Хуни и вандали в едно. Нагли? Да. Аз от те са наглети. Вандали. И продължават да се борят за власт и се изпотрепат. Как не могат те сами да се изпотрепат вътре, поне народа да се освободи от тези нахални хора, лъжци, кръци, мутри и така нататък. За вас е жалост. Млади, кадърни, способни, принуждават младите да отиват чужбина, да остават родителите си, бабите, дядовци и тук да се притесняваме за тези деца. Вместо да ги върнат, а те се карат за власт. Благодаря много. Това е убийствено за българите. Да, благодаря много. Пожелавам ви здрави най-вече. И на вас. И пазете си здравето. Не се ядосвайте. И какво да ви кажа, то... Да ви пожелая да имате работа, защото няма ли работа, няма и пари. Всичко добро ви желая. Всичко добро. Това за мен е типичен пример как в съзнанието на хората тези пропагандни клишета, свързани с името на хуните, са се утвърдили. Да. Благодаря нашата зрителка, въпреки всичко. Мисля, че беше на място казано и много точно всичко, което тя сподели с нас. Здравейте! Слушаме ви. Алло. Да. Извинявайте, господин Мошев. Хуни на юг от Дунава никога не са живяли. Ами, има го в изворите, господине. Аз се извинявам също, нали? Това вероятно беше същия зрител. Да. Съжалявам, може би, така, не е известно на нашия уважаван зрител, но това съществува в изворите. Значи, ние не можем да изтрием от изворите на нещата, които ни харесват. Да, живяли са в днешна Северна Добруджа, може би. Говори се за хуните, които бяха в Тракия. Да. Ако под Тракия се разбира голямата провинция Тракия, не само нали, малкия диоцес, а става дума и за области на север от Дунава, това също е възможно, но... Така или иначе, на юг от Дунав има поселения на хуни. Значи на юг и на север от Дунав съществува за мен повече или по-малко еднородно население. Просто в един период това население се обособява в по-ясно структурирана държава, нали, каквато е Аспаруховата държава, но тя е на базата на местно население, на хора, които са общо взето така, за мен от сходен происход и с сходен език. Така не може и дума да става, че тези оногундури, да кажем, за които нали, се твърди, че са в основата на нашата държавност, са някакво ново, съвсем непознато, някакъв нов, съвсем непознат етнос. Здравейте! Ало? Да? Извинявам се, че втори път се обаждам.
Забравих да направя един апел към вашия шеф Евгений Тодоров. Значи към всички предавания има телефон. Унази вечер към мамин Иванчо Тотев, когато беше гост на омбусман, нямаше никакъв телефон, защото ще бъде засипан от куп нередни въпроси и нередни неща, които върши в Пловдив, където се сипа и градската градина. Моля ви, предайте му и към него, когато има, когато той е в студиото, да има телефон за връзка. Благодаря ви. А не към всички други предавания само, а към него няма. Няма какво да го жали. Защото той не е жален. Лек ден. Благодаря. Предполагам, че без да казвам, оператор на Полска телевизия ще чуя забележката. Така, докъде бяхме стигнали? Да, първо искам да успокоя нашия зрител, че дори хуните да са живяли на юг от Дунав, все пак по някое време са си тръгнали, след няколко десетилетия, може би. Действително, да, в момента тези политически събития в България са в основата на... изместват всякакви други теми. Е, да, нормално. Да, нормално. И... но... хората... някой мъдър човек е казал, че мъдрът се познава по това, че не изостава своите дела и в добри, и в смутни времена. Без да искам да кажа, че сме мъдръци, ние гледаме да не изоставаме своите дела в тези смутни времена и да продължаваме с това, с което се занимаваме. Предполагам, че така трябва да прави всеки един от нас, за да се оправи най-накрая България. А не да обръщаме внимание на излишни други неща, с които се опитват да ни занимават. Така. В крайна сметка, да се върнем пак с някои думи за оногундури, котригури, отигури, българи. Ами, значи в именника, така известния именник на българските владетели, който е популярен и като именник на българските ханове, макар че ханове там изобщо не се споменава, тази титла, има няколко имена, които в началото, особено Авитохол и Ирник, се свързват с Атила и Ернах, т.е. смята се, че в основата на нашия именник са имената на хунските владетели. Т.е. по някакъв начин българските владетели са извеждали нашата държавност от хунската държавност или от Атиловата империя, най-малкото. Макар че до този момент не е доказано, че името Авитохол има някаква връзка с името Атила. Но... като по-скоро за второто име... да, по-скоро за второто има по-обосновани предположения. Макар че така или иначе този именник е за мен тясно свързан с библейската генеалогия, има по-скоро връзки с старозаветната терминология и генеалогия и той е по-скоро доказателство за идеологическата връзка на нашата държавност, на това, което нашите владетели са смятали, че е корена на българската държавност, именно с библейските генеалогични притчи и тенденции, но по-скоро това, което така, Теофан Изповедник и патриарх Никифор пишат, това е което поставя оногундурите в центъра на изследователското внимание, защото всъщност именно аспаруховите, т.е. наследниците на кобратовите българи или по-конкретно аспаруховите българи се свързват с оногундурите. Теофан, изповедник и патриарх Никифор са да византийски автори, така да ги наречем, от средата на 9 век от новата ера, които намираме най-много сведения, може би, за началото на българската държава. И понеже, пак да припомним, те свързват оногундурите с аспаруховите българи. Да, и смятат, че всъщност този клон на българите, който тогава започва
държавността в днешна североизточна България е всъщност клона на оногундурите. Да, патриарх Никифор нарича Кобрат господар на оногундурите, но от друга страна пък Теофан, който разказва за древната история на българите, прави разлика между оногундури, българи и котраги. Така ли? Значи това са някакви условни термини за мене. Във всеки случай котраги твърде е възможно да е свързано с котригури. Но разбира се, по този повод има безкрайно много хипотези и безкрайно много мнения и разсъждения. Така или иначе, за котраговите българи се смята, че по някакъв начин те по-късно стават родоначалници на българите край Волга. Да. Макар че този процес не е засвидетелстван нито археологически, нито летописно как точно се случва. Просто в един момент там се появяват някакви българи и то засвидетелстване е едва в началото на 10 век, примерно от летописци като Ибн Фадлан. И дали този процес е свързан с така почти митологичното разделение на синовете на Кобрат? Да, там също има голяма доза митология в известната приказка за петимата сина. И... Да не говорим, че целият този епизод с пръчките е взет буквално от басня на Езоп и е по-късно интерпретиран чак вече от 19 век в нашата литература. Той не е, така, не е някаква не е някаква реалия от изворите, а е по-скоро литературно-митологичен сюжет. Да, още един. Което обаче пак е, за мен е важно в контекста на това, че нашата история се мисли от гледна точка на античната история, от гледна точка на античните извори, дори и на митологеми, обаче свързани с местното население. С балканската история. Нали? С басните на Езоп, с историите свързани с скитските царе, включително и това, което се говори в лексикона Свида за Крум, който изкоренил лузята. Това пак е нещо свързано и с гетските царе. Нали? Така че става дума за местни митологеми, за местна митология, за балкано-причерноморска митология, която отново ни навежда на мисълта и къде са ни корените. Да. Понеже... Но фактически дали този елемент на оногундурите е бил водещия в тая Аспарухова държава и каква е връзката на оногундурите с хуните, това е много, много сложен въпрос. Дали става дума за някакъв нов етнос? Аз мисля, че не става дума за такъв. В именника е казано, че петимата князе са управлявали от едната страна на Дунав, обоно страна от Дуная. След което те идват от другата страна на Дунав. Тоест, значи имаме просто един пренос на държавност. Да. По този въпрос ще говорим, разбира се, и по-нататък, за именника на българските князе, за основаването на българската държава. Предлагам накрая, понеже предаването към своя край, да поговорим на една по-приятна тема. Плочките от Видница, днешна Македония. Александър Мошев участва през последната една година в няколко предавания по различни медии, радиа, телевизии във връзка с тези плочки от Винница. Едни много интересни плочки, които не бяха известни в България, докато реално той и екипа, може би на специални 8, ги популяризираха. Да покажем няколко плочки. Това са плочки, открити в
близо до граница с днешна България, но на територията на Република Македония. Датирани са в 5-6 век от изследователите. Изглежда няма, може да ги покажем. Но те са доста интересни, че за тях може да се направи специално отделно предаване. Да, добре, очевидно това ни подсказва, че за тези плочки не може така да ги претупаме набързо, ще трябва да направим отделно предаване. Няма проблем. И така, за да... Една от тези плочки, която предизвика общественото внимание, е плочка на конник, изображение на конник, с който се носи в шеметен бяг и е размахал меч, а зад конника пише Булгар. Има надпис Булгар на латински език. Тази плочка предизвика... виждате плочката в момента на екрана. Тази плочка предизвика нашия интерес, разбира се, поради няколко причини. Първо, тя най-вероятно се датира в края на 5 или началото на 6 век и е намерена в средата на Балканите, така да се каже, в нещите македонски земи. Другата плочка, да покажем и плочката, графичната, да, ето в графичен вариант, за да се види по-ясно. Надписа Българ се вижда в горния ъгъл на плочката. А тези конници, които се сблъскват помежду си, това всъщност е една възстановка на тази недобре запазена плочка. Ще покажем още една плочка, може би, за да видите за какво става въпрос, за да придобиете представа как са изглеждали тези керамични плочки, които някои определят и като икони. Това е също един елемент от Виница. На тях са изписани на латински псалми, части от псалми, свързани с как да кажем... С ранното християнство. Да, наобщо казано с ранното християнство, но надписите са на латински върху тези плочки. Да. Понеже през този период познатата ни Византийска империя била все още... По-скоро една Ромейска империя, една латинска римска държава и официалният език е бил поне до 6 век латинския. Също. Тези плочки са интересни по няколко причини. Първо, мястото на намирането. После това е един комплекс от археологически находки, който трябва да се разглежда в своята цялост. Значи става дума за раннохристиянски символи, за символи свързани с изцяло с раннохристиянските представи, но и за синкретични такива сюжети, свързани с предхристиянски и раннохристиянски елементи, примерно както е тази плочка, която предизвика много спорове с Ахил, с митологичния герой от Илиадата, който вероятно е представен в един раннохристиянски контекст като илюстрация на добродетелта, смелост, християнската добродетел, смелост, както между другото имаме данни за това в ръкописи от този период. Общо взето един период, когато са се оформили, така да наречем, първоначалните християнски представи и вярвания. Точно така. Оформя се християнската доктрина, оформя се християнската иконография. Част от образите, които се ползват, са от предхристиянския период. Тоест става дума за едни доста ранни изображения. И в този контекст много интересно е появата на името Българи, на надписа Българ. Между другото имаме връзка и с предишната тема, защото една от хипотезите е, че това е войн Котригур Хун,
в контингента на римската армия, защото, нали, както добре знаем, римляните са ползвали конна войска от сармати, хуни и от илири, от българи. Така че това е една от версиите, че тук е представен такъв войн. Между другото, още откривателя на тая плочка твърди, че това е битка между куберовите българи и славяните. Да, за да навлизаме в тази тема, понеже действително е доста дълга и тя е интересна. Може би следващия път ще поговорим за нея. Може, да. И предполагам, че тя ще е по-интересна на нашите зрители от темата за хуните и българите. Надявам се. Да благодаря още веднъж на Александър Мошев за неговото участие. Благодаря и аз за поканата. Предаването и вероятно и с него ще се видим отново. Живот и здраве през есента. И така, това беше всичко за днес. Бъдете живи и здрави и до следващата седмица. Довиждане!